Здравейте хора, днес ще ви покажа една игра, която намерих наскоро. Казва се Penalty Shoot Out Street и в нея, както виждате, ще трябва да вкарваме голови, за да печелим пари. На пръв поглед изглежда доста лесна игра, но в същото време вратарят е доста добър, за това че не е толкова лесно. Това не е типична слот игра, а е мултиплеер игра. Добре, нека да започнем. Както може да видите на екрана, имаме 2x, 4x, 12x, 20x и 32x. Ние сме Португалия и играем срещу Турция. Нека пробваме горе вдясно. И той спаси. Нека пробваме горе вляво. Вече имаме 2x. Нека пробваме между краката. Оп, супер. И вече 4x. И ето тук може да снем collect. И ето спечелихме 40. Но нека дигнем малко залога и сменим с... Айде сега играхме като Кристиано Роналдо, сега ще играем като... Само да намеря. Като Меси. И нека пробваме горе вляво. Добре, пак ще пробваме горе вляво. 2x, долу. 4x, долу. 12x. С 50 спечелихме 600. Това е доста добре. Къде да пробваме? Горе. Добре. Долу. Меси доста добре играе. Ей! Добре, нека пробваме с... Уругвай. Горе. Долу. Отиваме на ляво. И... тук. Добре. Долу. Да пробваме ли за 20x? Не трябваше да съм толкова лаком. Добре, нека сменим отборите, нека съм Бразилия. Така, горе вляво, долу вдясно и спаси. Горе вляво, долу вляво, горе вдясно и горе вдясно. Ето е само там скача. Той е само там скача. Горе вляво, ето. Горе вляво и... Добре. Много красив гол. Добре. Нека пробваме веднъж на 100. Добре. За малко. 1. 2. Малко се ядосвам, няма да лъжа, но аз съм си футболен за паланко. За това, че е доста нормално да се ядосвам. Нека играем Германия. Добре, Германия срещу Скотланд. Опитвам се да целя в гредите. Можем да вкараме гол. Добре, и ще изтегля 400. Както виждате. Ако и вие искате да пробвате Penalty Shoot Out Street, ще оставя линк долу в описанието, който може да цъкнете и да пробвате дали ще успеете да победите и да направите 32x, защото на мен, както в истинския живот, футбол не ми се отдава и ми е доста труден. Благодаря ви много и ще се видим скоро.